здравейте, приятели, аз към Fortnite Quick 3, с Quick 69 и днес ще играем FIFA. Ще играем за казино. Удар! О, какъв гол! Просто невероятен гол, бих казал аз. Хареса ли ви на вас? Пишете долу в коментарите. В 30-ти, в 5-та минута, в 6-та минута, да кажем. Невероятен гол. Отвижте. Опа! И няколко да кажа, съжалявам, че влога, но просто имам много тежки игри и телефона е само 16 гигабайта. И да, и много тежки приложения. Сега тук на аутоспринт ще пусна, защото ги бия. И като ги бия, много се пускам на аутоспринт, защото той знае накъде да отива към топката и да. Пък на мен е трискри, да ме прецакам и много ми се мъха. О, брат, как ми лаги. Брат, как ми лагва. Удар! О, какъв гол! И отново този го вкара. Точно в 39 секунда вкара на клубчето. Точно ги вкара някакви яки голове. И отново вкара на кафе гол. Вратаря отново направи абсолютно същата поза. И то с момента, дето и Чао Агер е гол майстора. Са отново много ще дам и ще видим какво ще направи. Много добри пасове. Справят си двата отбора. Предъвли, ние сме по-добри отбори. Не, брат. Ти не знам как ми влезе. Да, сега не има гол, нали? Това беше гол, ама... Това влизаше, ама не... Мъртов вратаря. От удар и вратаря спасява, още един удар. Не, няма да има удар. Добре, ми се струва някои игри, които не ми трябва. Не е някаква. Без да лагвам, като скучим. Или приложения, които не ми трябва. Мари, бе! Гледай го! Мари, не падай го, бе, така. Ето подам тя. Тя ме подай на Урсулини. Урсулини към Бранд. Бранд към Урсулини. Сега, прехвърляш паска. Брат, тук имаше гола, ама искам да вода. Да, от деса да си имаш тук. Да, тук вратаря. Точка бас, о май сьор. И седвам. Стрих там Брал Старс си една друга игра, защото аз Брал Старс не играл. Брал Старс си една тъпата игра, брат. Видях само какво трябва да се прави, да стреляш, там да печелиш купи и да. Да спечелиш играчи също. Който играе за мен, който играе Брал Старс просто what the fuck. Нищо значи, когато
Че поли принцеля, сега ти играе Brawl Stars, ама брат, ви сте бахт забилите. Кой ти играе Brawl Stars? Не че нещо, брат, ама... What the fuck? Brawl Stars е най-тъпата игра, брат. Тама, като ви кажа, най-тъпата игра. Все едно играеш Clash Royale. Буквално. За мен Brawl Stars е Clash Royale, а Clash Royale е Brawl Stars. Те са еднакви, те са просто най-тъпите. Не са. Аре, виждаш го! Да! Да, да, как я изчистил от голенията. Чека. Не че който играе в Brawl Stars, просто... Brawl Stars е най-тъпата игра. И това си е вярно. Да, някой сега ще пише, ти си тъп. Brawl Stars е най-яката игра. Брат, като ви е яка, по-добре. Така вече. Че вика, ти стъп, а и ако обича да изчезва. Да се отабонирва от канала и да изчезва, защото Brawl Stars е най-тъпата игра. Но Brawl Stars не е темата. Темата ни е FIFA. В момента и както виждате. Направих един много красив удар с странична ножица, но както винаги моите слабаци не могат да вкарват. И да. Мерси. Да. Викам гол. Сега ще играем малко след вратарчето. Но вратаря да... И край на матча. Феждаме. Или то ще само за плюс. Ще го отворя пред вас. И ако ми запълни повече от 83, ще кажа, че Brawl Stars на яката игра. Аре от 82. Ако ми запълни, ще кажа, че Brawl Stars на яката игра. Ще имам поречка на Brawl Stars. Вау, това пък трябва да е 60 плюс играчи, да? Да, 60 плюс играчи, да? Го е лита. Сега ще видим кой какъв ще е лита. Аз не я гледам. И да. Сега трябва да чуете по-добре, защото на мене отзади ми е микрофона май. А не, няма вече. И кой е 80? Хм! Значи не я кажа, че бро става си на яката игра. Не я правя от това. Кажи го. Забравих момента. Поредица на... Що в Brawl Stars на етапата игра. Good game.
тренировка из большого. Чувате ли ме по-добре? Yes. Бучка бас, обай сер. Бучка бас, обай сер. Бучка бас, обай сер. Бучка бас. Бучка безас, Здравей, къде е за окликчето? Аз казах Fortnite играш. Fortnite Quick 69. Ще се видим следващия път. О, тогава. Bye bye. Peace out.